сватбеното тържество на Салим и Хава. Започва даряването. Искаме да мине малко по-бързо, защото е топло и който стане от масата, пак да си заповядат на масите. Да не си тръгват. Да заповядат майката и бащата на младоженеца. От бащата на младоженеца 10 000 лева от Муса Терзиев. Живи и здрави! 2000 лева от сестра му на Бозешко. Живи и здрави да са! Терзи, малко сега. Терзи, един ключик. Джони! А? Окей. Лева от Мичето. Мичето Медо. Живи здраво от семейството. 200 лева от братовчет Цаликата от Ико. 200 лева от братовчетката от семейството на Радо. От Коча 100 лева. От Съпчо 500 лева. Жив и здраве от семейството. 200 лева от Мечо. Жив и здрав цяло семейство. От Лелята 100 евро. От Мердин 100 евро. Живи и здрави. Чакам. 5 лева за Викачо от Съпчо. Живи и здрави Съпчо. 20 лева за кръстника и кръстника. Жив и здрав да си, Съпчо. 50 лева от кумшиката и шабата. От Назифето 100 лева от братовчетка. От Анифелата 50 лева от Крушовица. От жената на Боза 200 лева, живи здрави. От братовчетка, от Върбица 200 лева. От Тузея Влата 50 лева. От Мичото Исмал от Нова Бяла ръка 100 лева. От братовчетка от Нова Бяла ръка 50. От Алето Инка 50. От семейството на Славо 150 лева. От Алето 50 лева. От Агаша Мак Поркачето от семейство 50 лева. От Джибо Клапчето от семейство 50 лева. Лева от Нова Бяла ръка от един земеделец, който няма ягоди, да заповяда. 100 лева от Джеф от Нова Бяла ръка. 50 лева от Фехмел Джиновов. От Мета от Нова Бяла ръка 50. От Рашид Горелски 50. 50 лева от Хава Санова. И 50 лева от някой друг, там обаче ги е завърнал. 50 лева от играча от Нова Бяла ръка. 50 лева от Събрито от Нова Бяла ръка, 50 лева от баща му, живи и здрави, 50 лева от малки играч, 200 лева от братовчетка от Зете от Варна, от Мустафа Ягов Бяла ръка, 50 лева, 100 лева от колегата Гюрсел, живи и здрави да си играе. Да прави. От Шабан Чифлака от Бяла ръка, който не го познава. 100 лева кажи. Хвърли шапката. 100 лева. 100 лева от Мустафа. 100 лева от Кадир. 50 от Ихат. 50 лева от Старков. От Исата 50 лева. От кмета. Добре дошъл кмете. 200 лева от кмета на общината Мирнин Байрам. Джамал Кимов 50 лева. От Мунде Бехов 50.
Утруждито 150. Колегата Кимов 50, живи здрави. Ходжата на Ново Бяла Река 50. 150 лева от Дудото. Мемедани 50 лева от Старянци. От Старянци Ярдинч. От Гюрсел от Старянци 100 лева. 100 лева от Ярдинч от Старянци. Фейзулата 100 лева. 50 лева от Билгин Бяла Река. 50 лева така Жемал Касиера. 50 лева от сина му Цаликата, живи здрави. 50 лева от така Иво. От Трактина 70 лева. От Трапище 50 лева. От Зоргото, от Мемедагата 50 лева. От Ерхан Върбица 50 лева. От Турхан Върбица 50. От Ерджан, другия сервитор 50. Седрихан 50, живи здрави. Якуб Остарянци 50. Расим Остарянци 50. Мустафа Кучкара, Трюфеоджията 50. И 50 лева от другия Мустафа. От Евзат 50. Старянци. Каймет Рабо Остарянци пак 50 лева. Мустафа Остарянци, да. 100 лева от Бузгов. Билкар от Нова Бяла Река. 50 лева от семейството на Сергей. 50 лева от Брачена. 50 лева от името от семейство. И от Царицата още 50. 50 лева от Весен от Нова Бяла Река. 50 лева от домакина на общината. 50 лева от Ашим от Тушовица. 50 лева от началника Емин от Тушовица. 50 лева от Върбит от Сашо. От Ахмед Бяла Река 100 лева. И от брат Майохан 50 лева. Живи здрави. От Ешреф от Черроко 50 лева. Калимаковата 50 лева. Айнура Гласостанянци 50. Братовчетка от Кралево 100 лева. От Кралево братовчетка 100 лева. От Медевица от семейството 50 лева. Жива и здрава да си. От Държавния 100 лева. От Кизулката от семейството 100 лева. Живи и здрави. 200 лева от метката от Сържата. От Антиджето от 50 лева. И 20 паунда от Австрията, от Хищника. Живи и здраве, много поздрави. 150 лева от семейството Злата. 50 лева така са решените от семейството. 50 лева от Рошко, живи и здрав. 50 лева от клетката от Анка, живи и здрави. Да. От Алишката Шаранки 50 лева от семейството, живи и здрав. 30 от Вазаля. И 30 лева от другата. 50 лева от кръвната муска от семейството. 50 лева от Сейтката. 30 лева от Абаш тук. 20 лева тук от 50 лева от Бело. 50 лева от Турхан. 50 лева от Агаса, и здрави да се. 50 лева от Елхан. 50 лева от Чеда Мехмет. 50 лева от Денис. 50 лева от един колега от Върбица, колега, жив и здрав. 50 лева от Хамет, 100 лева от Ведат, от Върбица. 50 лева от Баджирака, от медицинската сестра. 100 лева от Войс Кимов. 50 лева от Тадаше, Кимов Дория. 50 лева да те даде док Джамалето. 50 лева от Ага Вейс. Нежат Еминов, 50 лева. От Бойчо Исмаил, Тушовица 50. Ахмет от Тушовица 100 лева. Зият от Тушовица 50 лева. 50 лева от Тушовица от Ахмет. 50 лева от Ага Джамал. 50 лева от Ага Мустафа Дермаджиев. 50 лева от Ага Милял. 100 лева от Ибрам Венко от семейството. 100 лева от доктора Мустафа Дермаджиев, който иска домати да отиде си набере. 100 лева от колегата на Дермаджиев. 40 лева от Полсковица. От Данито от семейството, от семейството Ръкс 70 лева, 50 лева от Салето, 100 лева от пачката от семейството, живи здрави, 50 лева от Рамадан Държиев, дясната ръка на Исмаил Тързийски, 60 лева от Баджинака от семейството, 30 лева от Мишо Музио, 50 лева от Мусука Царя, неговия сервитьор,
от Тушовица Жего, 100 лева от Реджеп Еврата. От Санагата от Бяла река 100 лева, 100 лева от семейството на Шабанката, 100 лева от метката от семейството, 50 лева от Лито, 70 лева от сина от семейството, 100 лева от семейството на Лишо, 50 лева от Баджанака, от Черноко Саврито 50 лева, Вехмет от Божурово 50 лева, от Санянци Турчи на 100 евро, жив и здрав да е, дет от 100 лева от семейството на метката, 50 лева от Амит другия сервитьор, 100 лева от Рязанката приятели, 100 лева от Гюрито приятели и сервитьори, 50 лева от Нова Бяла река от Изгин, от Нова Бяла река 50 лева, 50 лева Нова Бяла река, 50 лева от Нова Бяла река, 50 лева от Нова Бяла река от Саликата, 50 лева, 40 лева от делото от семейството, 50 лева от Назилната Бяла река, от Васето от Бяла река 100 лева, 100 лева от Върбица, Комшията, 50 лева от Саликата, от Халето на Младоженеца, от Менгишево 100 лева, 200 лева от кмета на Менгишево, 100 лева от Едаша Пиронката, 100 лева от Мертол, Живизар, от семейството на Джива 100 лева, Марва, кмета на Методиево 100 лева, 50 лева от Крепегата, 50 лева от семейството на Лишо, 50 лева от семейството на Шахет, 50 лева Нова Бяла река, кмета на Нова Бяла река, от Красмия Боята от Бяла река, магазерката 50 лева, 50 от Далов, 20 от Дебелия, той знае кой е, от Капустрев 100 лева, от Джаван Крачмара на Черноко 100 лева, от Фахрито колега на 100 лева, от Нежмито 100 лева, Нурхан от Черноко 100 лева, колегата от Черноко Ердинч 100 лева, бившият кмет от Черноко 50 лева от Диспечера, 50 лева от Исух Лъчета, от Серовище 50 лева, от Нова Бяла река от Замбако от дъщеря му и от него 100 лева, 50 лева от сина му, Реджеп от Бяла река 50, Исмет Боската от Бяла река 50, Ерай от Бяла река 50 лева, Таирката семейство 50 лева, от Кемпес 50 лева от семейството, от Джуфтито, добре дошъл бе, 100 лева, полицейски участък Върбица, живи и здрави, плика за вас. От Алито, Нова Бяла река, 50 лева, 50 лева от пластина Савригата, 50 лева от другата пластина приятел 50, Уси Горелски 50, о, Чичоради как си, 50 лева, Чичоради 50 лева, 50 лева от Феро, 50 лева от Решит, 60 лева от Феро, 100, извинявай, 100 лева от съвет на Сабринката, 50 лева от Мусето, Балировачев, 50 лева от 20 вати, знаем, от Нова Бяла река, 50 лева от колегата тук, 50 лева от Мустафа, от Исмаил Дурнев, да, 100 лева, колега от Умуртак, 50 лева, от Миджу Майор, 100 лева, 50 лева така и смог, 50 лева от доктора, 50 лева от Тичката Даскова, 50 лева от Игорето в Комшията, от Фъса 50 лева, Шаргата 50 лева, Адаше Мечкарски 50, Али Курдов от Тушовица 50, кмета на село Тушовица 100 лева, живи и здрави, от Нова Бяла река Дранго Сали 50, 50 от магистрачиш от Нова Бяла река, 50 лева от Реджелгата от Тушовица, жив и здрав, Бяла река и кмет 50 лева, Бяла река е 50, 50 лева от Агамо Сибирков, 50 лева от Адаше Вирков, от Исуфагата от колегата от Бяла река 50 лева и 50 лева от Алито.
100 лева от Симбат, живи здраве си. 100 лева от Прачеда Салих. 100 лева от семейството на Исмаил Терзийски, 50 лева от Исуф от Килов, 50 лева от тялото, 100 лева от Салих Дълъв, 50 лева от Мусто, 50 лева от Джедло, 100 лева от Мета на Мамуир, 100 лева от Барсов от Малкия Мусин, 50 лева от Исупката, живи здрави си, 100 лева от семейството на Тасим, живи здрави. Живи здрави да сте и мъжкараци. Има ли? А на вас що да пожелавам? 120 лева от Галин, от Англия. Радвам се. Добре, вие как сте? Хайде по-бързо, вече си. Има ли, няма ли от мъжка страна? Сега ще дойдат при мене това. От страната на булката. Те... Опа! Чакайте малко. Има още. Дрангов. Отново Бяла река. 50. Номалин. 100 лева. 50 лева от Равана Бирков. 50 лева от муската. Живи и здрави. 50 лева от семейство Гагариши. Семейство Дурли. Живи и здрави. 100 лева от Муст майстора. Живи и здрави. 100 лева от мой семейство булката. Жива и здрава. Айдън! От Върбица, 100 лева. Град Върбица. Аз казах, 50 лева от семейство на Валяка, 50 лева от другия. Нали ви казах да се седите, ставате, минавате и пак продължавате. 100 лева от Синеочно от Синово, от семейството. 100 лева от семейството на... Тука. 100 лева от Андон, живи здрав да си от Върбица. От семейството на Кесей 50. И от семейството на Сън 50. От Адаша Яваша Алито от Бяла река 50 лева. Да заповядат от страната на булката, бащата на булката, жив и здрав да е, голяма Лиза. Жив и здрав да си. Четири 000 лева от бащата на булката. Живи и здрави. Има и други работи. Златни гривни. Десет лева за викача, жив и здрав да си майсторе. На другата сватба повече ще рукам. От нането на булката 1000 лева, жива и здрава да си нане. 500 евро от Миджи той. Жив и здрав да си. От тетето 200 лева. Булката гледа и тетето кажу. От другата тетка 200 лева. От халето на булката изете 200 лева. Съби от Трапище 100 лева. Живи и здрави. Мижи Толедо от булката страната 150 лева. Мижи Мустафа 100 лева. Един закъснял тук от нашия от 30 лева, 50 лева от Совет Летката, 50 лева от Ибро Кацаре.
10 лева от Амая. Жива и здрава да е. Айде, браво, браво на нас. От Бърковчет 100 лева. От Бърковчет 150. Нищо, 100 се забуди. От Тушията 50 лева. От баща и тук 50 лева също тук от човека. От Джимито 100 лева. 50 от сестра му, от родителите. От Мехмед Вичков 50 лева от семейството, живи здрави. Усеин Горелски близнака 100 лева от семейството. От Горския 50 лева. Муса Старков 50 лева. Братовчет 100 лева. От Пачката от Синя вода 50 лева. Братовчет Мехмед 100 лева. Отново бяла ръка 50 лева. Джамал 50 лева. Булкарски. Зелиха 50 лева. Сезгини семейство 150. Приятели 70 лева. От Бъртовчетка 100 лева. Бъртовчет 50 лева. Исмаил Ходжов 50 лева. Бъртовчет от Лозница 50 лева. На Шабанката продава пончки дядо 50 лева. От сестра му 50 лева. От Мустафа Боготов 30 лева. Комшийка на булката 40 лева. Хюсеин Горелски 50, 100. Хюсеин Боготов 50, живи здрави. Комшийка 50 лева. От Серкан 50 лева. Комшия 50 лева. Муса Мехметов 50 лева. 50 лева от Джемиле, страната на булката. Сабри Старков 100 лева. Живи здрави да си. Марава. От семейството на Амет Кункюв 150 лева. Полицаят Орлев от Трапище 50 лева. Жив и здрав да е. Джамал Вертов 50. От Комшия 40. Жива и здрава да си. От приятелки на булката 350 лева. Живи и здрави да сте. Нищо. От Осман от 100 лева от семейството на Осман. От голямата дъщеря 100. От малката 50. Живи и здрави да сте. Мустафа Табачки, семейството 100 лева. До сега е зареждал 50 лева от семейството на Буцата. Целевочко 100 лева. От Раим 100 лева. 70 лева от Кипов Комшията от Върбица. Живи здраво да се видят. Вода има ли? Мед 100 лева. Семейството. От Синя вода. Не мога да подам с това. Подарък в пикаш. Общината Ташака е магазина за Ташака! 50 лева! Той си има.
всички гости. Отново пева река Свицяно от майката и бащата на булката Свицяно. От майката и бащата на булката, всички гости. Опа! Специален поздрав за всички гости, за цялата рода. За цялата рода на булката от майката и бащата Свицяно. Хайде продължаваме. Mori, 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 mori,
пожелание за здраве, щастие, много любов. Айде! Продължаваме специално за младото семейство, за всички гости от бащата и майката на младоженика, специално за всички гости, за младото семейство с пожелание за здраве, щастие и късмет и много любов от бащата и майката на младоженика. Продължаваме. Айде!
няма да сълзе, дори да свегаме гори, да ти дали пистолет, да ме застреляш ти. Ако няма да сълзе, дори да свегаме гори.
Cât de să stai știi că l-ai despăsit, e la mine preferit. să plătesc în tine. Cine o seară și se nădeam peste tine vrbi. Nimic mă drăgna, mă zapre în hârpă, nici șavie să me. Sucitierlenii, răstestulenii, năceacă șamote. Uliță mele, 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 răstigă grăda. Toate ceacă tebe, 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 ceacă misia. Bine ți-am veci, nu-mi stot rugată, noi boriși. Că de să-mi stai știi, el a imes păsit, el a mi preferit.
и момиче и жена, като никоя предишна, просто е истина. Или сама лили, вече ти петини, като ги докоснеш не е само въпрос и ги искам. Или сама лили, вече ти петини, като ги докоснеш не е само въпрос и ги искам. От Айше Бос специално 100 лева за младото семейство и от Кака Калиме 100 лева. От Айше Бос 100 лева и от Кака Калиме 100 лева. Айде, опа!
çikitai Haydi mani çikireke çikitai Haydi mani çikireke çikitai Haydi mani çikireke çikitai